двете юрисдикции са доста интегрирани. Например, много е важно да се знае, че 61% от търговията е между дружества, които имат филиали в едната или в другата юрисдикция. Тоест, те са вътрешно дружествени, ако може така да се каже, търговски отношения. В този смисъл, всяко едно облегчение би засилило първо тези, но разбира се и всички останали възможно печалби от търговията. В същото време е много важно да се знае, че тази сума, 5,5 милиона търговия, е 3 пъти по-малко, отколкото са инвестициите на едната или другата юрисдикция в съответно Европа или Северна Америка. Тоест, това, което е по-важно и съществува като реалност в момента, са тези инвестиции. Това е много по-важно за много страни и на много семейства и много страни в европейската юрисдикция. Другото нещо, което трябва да се знае, е, че ползите за отделните домакинства са предвидени доста консервативно и до някъде неправилно. Наличните изследвания показват някъде около 200 евро на година на семейство, което за България означава между 34-36 лева на месец, което означава, че ако споразумението се реализира днес, то към края на годината ефектът ще бъде, да речем, средна работна заплата около 910 лева. Това не е толкова реалистично, защото аз предполагам, че по-малките страни печелят повече, по-бедните страни печелят повече и по-отворените страни, когато и в България, също печелят повече от всяка една либерализация на световната търговия, което се показва много добре от опита, който имаме от либерализацията на инвестиционните и търговските режими в глобален мащаб от края на 70-те години, най-вече с Китай, а след това и с Индия. Това, което ме кара така да мисля, е обстоятелството, че български износ за Съединените щати е конкурентен. Той е по-скоро в области, които са и това показано от Института за пазарна икономика, те имат един данъчен доклад, който аз няма да се спирам. Съществен обем и съществен ръст, 30% на година ръст на търговията за Съединените щати, т.е. на износа за Съединените щати, принадлежи на високотехнологични и специално IT отрасли на българската икономика, което не е странно. Другото нещо, което е важно, е, че с двуцифрени мита за Съединените щати са отрасли, които са енергоемки, отрасли, които са много свързани с интензивен труд и отрасли, които са свързани, да речем, с относително бедната част на населението. Тоест например, най-високо е митото върху необработените тютюни, което е над 45%. Въпреки това, тези дялове в българската икономика се радват на относително добър. Тогава, когато тарифните ограничения върху тези отрасли паднат, то очевидно е, че по-малоимотните и занимаващи се с физически труд български граждани биха имали по-добри условия за работа и пласмент на своята продукция. В ляво виждате изследването на един лондонски институт, което е поръчано от Европейската комисия. Не случайно съм избрала този скриншот, за да може да се вижда Client European Commission. Това е изследване поръчано от тях и поради което цитирано основно от Европейската комисия. Другото изследване в дясно, което виждате, е направено по модела на ООН. Разликите основните накратко между двата модела. Лявото казва, че много ще спечелим от трансатлантическото партньорство. Дясното казва напротив, ще загубим от него.
Защо сочат различни резултати? Защото ползват различни модели. Единият модел, този на лявото изследване, залага на пълната заетост. Той предполага, че цените и заплатите са достатъчно гъвкави, за да гарантират, че ще се ползват всички ресурси. От всички ресурси тук се има предвид и труда. Тоест, когато заплатата падне достатъчно ниско, то всички ще бъдат заети. Няма да има безработица. Поради което въпросният модел изобщо не изчислява безработицата. Дясното изследване, т.е. дясното за вас, то не е дясно, е по модела на ООН, което поставя в основата си търсенето. Според него, либерализацията носи сериозен риск, тъй като равнището на икономическа активност е преди всичко функция от разполагаемите доходи на хората. Това изследване изчислява безработицата и взема предвид промените в неравенствата. Ако решат да запазят стандартите такива, каквито са по-ниски в Америка и по-високи в Европейския съюз, нашите производители ще понесат загуби, тъй като спазването на стандарти коства разходи. Ако ги изравнят, то тогава потребителите ще пострадат. Ако на американците не се дива техните стандарти. Да, аз това казах. Зависи на къде. Но това никой не го казва. Дали няма разминаване в, как да кажем, в погледа. Господин Станчев говореше през цялото време за юрисдикции, не случайно мисля, а пък тук някак си представяхме страни и Европа като цяло и малки предприятия. Къде е всъщност разковничето? Дали наистина не става дума за дъщерни фирми и за големи транснационални компании, когато говорим за това трансатлантическо споразумение, в което не влиза по-малки и среден бизнес? Или ако имате също и други забележки, после ви пък ще говорите и ще се включите. Значи до голяма степен бизнесът е глобален. Очевидно е, че всяка една либерализация не може да се приема или не е рационално да се приема от тези, които се чувстват неконкурентни. И това е естествено. В смисъл, ако питате начало на българските предприятия през 90-та година, дали трябва да се отваря икономиката или не, и всички биха отговорили по-скоро не. Ако питате, примерно днес българските производители, да речем, на мляко или зеленчуци, те ще кажат, в общи линии, в смисъл, има запис по този въпрос, не е лошо държавата да изкупува или да покрива разликата между това, което ние разходи и това, което пазара предполага. Това, което е характерно обаче за глобалната икономика е, че това е така от 200 години. Е, че потребителя решава. Нека да разгледаме един случай, който всички добре помним. Договора с фирма Шеврон, който беше прекратен от българска страна поради това, че технологията щеше да е опасна за околната среда. Ако сега имахме подписан TTIP, в момента ние щяхме да сме в положение на държава, задължена 35 години да плаща на фирма Шеврон, все едно тя вади газ. Ако ни забраняхме да работи. Защо се получава така, че търговския договор с един подпис вкарва спадане на технологиите? В България нямаме регулации за фракинг. Един подписан договор и установяване в последствие, че технологията е опасна. Можете да не я наричате фракинг, може да е друга технология, за която България не подозира, а Америка има. Без значение коя. Подписан търговски договор дава право на фирмата, след като тя практикува някаква технология и ние установим, че е вредна и на основание на това кажем, че тя ще прекрати работа, тя да ни осъди за пропуснати ползи. Защото ние нямаме съществуващи регулации тук. Правилата в Европа е принцип на предпазливостта, т.е. фирмата е длъжна да докаже, че е безопасно, а не хората.
Докато в Америка е точно обратното. Фирмата прави каквото тя реши, а след това единичният човек започва да я съди и да доказва, че тя му е навредила. Това са два коренно различни принципа, които по никакъв начин не могат да се срещат в Европа. Благодарение на TTIP те щяха да отидат в ISDS, който е един арбитражен съд, щяха да осъдят България без никакъв проблем и щяха да получават пари за концесионни такси, все едно са произвеждали 35 години, което за Шеврон ще е рая на земята, защото всички знаят, че шистовите кладенци пускат и работят най-много от 3 години. Износът и вносът на България и САЩ като отношения е нисък. Точно заради това либерализацията ще подобри износът и вносът към САЩ. Например, идват инвестиции в ТЕЦ Марица изток, вследствие на което от България започва да изтича ресурс в пъти надхвърлящ тези инвестиции. Обаче те не се слагат в тази схема. Просто в България са дошли инвестиции, а от България за щатите няма никакви там по графиката. Или идват инвестиции в супермаркети. Те са инвестиции, считат се, докъдето те са инвестирали инвеститори. Обратният поток, десетки, сигурно и стотици пъти надвижаващ тези инвестиции, излиза от България. Така България завинаги се лишава от възможността да има каквито и да е инвестиции навън, понеже тя се източва. Аз съм го казал като пример, като една продънена каца в България е източване. И това става така, защото отношенията не са чисто икономически, няма такъв чист пазар. Има политически, социални и други отношения. И тези отношения, за които сега говорим в споразумението TTIP, те се подкрепят тук включително с политически много груби средства. Тези танкове, които ще дойдат в България, те са част от същия този процес. Ние не можем да разглеждаме TTIP като някакво споразумение в свободен пазар, а като елемент от агресията на Съединените щати към останалия свят. Със сигурност може да се каже, че корпорациите и от двете страни на Атлантика ще спечелят. Защото това са големите пари, които могат да диктуват правилата. И със сигурност тези, които присъстват на преговорите, не са обикновените хора. Тези, които присъстват на преговорите, не са и синдикатите, не са и неправителствените организации. Това е достатъчно, за да компрометира кое да е споразумение. Без значение дали са щатите, с Китай, с Сингапур или с който и да е друг. Това, което може да се каже по повод опазването на околната среда е, че за всеки един ключов сондаж, за всеки един сондаж, българското законодателство изисква правене на оценка на въздействието върху околната среда. Собствениците на земя, които би трябвало да търгуват със своите права за преминаване и така нататък, също могат да поискат по българското законодателство провеждане на такава оценка. Така че в общи линии да се предполага, че нещо тогава, което не е описано в закон, не може да стане, не ми се вижда много рационална стопанска политика. Защото повечето от нещата, които носят доход, са обикновено слабо регулирани. Що се отнася до генно модифицираните, аз пак казвам, аз не виждам по какъв начин приемането на TTIP ще промени националното и европейското законодателство. Просто не виждам. Няма такъв филм просто, няма такава клауза. Господин Станчев, знаете ли какво гласи член 5 на Българската конституция? Ако не знаете, ще го кажа за аудиторията. Международните договори на Република България са част от вътрешното и право и имат приоритет пред вътрешните закони. Бихте ли подкрепил във връзка с това търговско споразумение общо европейски референдум за или против, по примера на референдумите за Европейска конституция 2004-2005? Във връзка с това, като казвам. Да, за TTIP. Демократично. Мога ли аз само като историчен, доколкото си спомням, тази конституция беше от 900 страници и никой не беше чел, затова гласуваха против, а това споразумение съм
3 пъти повече убеден, че още по-малко хора са учили и че не представя за какво става дума. Ще бъдат принудени отделните европейски страни да приемат ГМО, вредни химикали и така нататък. Просто чрез принципа за взаимното признаване. Значи, ако ние признаваме стандартите на САЩ, те признават европейските, но нашите са по-високи. Тук, примерно, нашето селско в Европа земеделието ще се окаже с по-големи разходи, отколкото е вноса, и самите производители ще принудят да настояват за снижаване на стандартите, за да могат да бъдат конкурентни на тези носители на вредни храни, които съдържат амин, растежни хормони, ендокринни смутители и порядък. Чуждестранните инвестиции са всъщност достъп до чуждестранни спестявания. Тогава, когато определена юрисдикция, да речем българската, няма достатъчно натрупан капитал, то тогава е привилегия на тази юрисдикция да има чуждестранни инвеститори. И слава Богу, че ги имаше, иначе щехме да бъдем доста по-бедни, отколкото сме в момента. Никой инвеститор не идва да ни дава пари. Вие го знаете много добре. Те идват да печелят. И няма какво да си говорим, че е различно. Това, че някой печели, не означава, че всички губят. Разбирате ли? Не, не означава, че всички губят, но означава, че не печелим ние, а печелят други хора. Тоест те не ни правят услуга, господин. Нашите колеги отвъд океана, американците, 20 години вече се борят, за да етикетират ГМО в Съединените щати. Те все още нямат етикети върху продуктите. Втория проблем, основен в това споразумение, е така нареченото регулаторно сътрудничество. Според него ще се прави регулаторен съвет, в който ще влизат заинтересованите страни. Кои са тези заинтересовани страни, още никой не казва. Със сигурност обаче ще са представители и на бизнеса, тъй като веднъж годишно се предвижда държавите да депозират там намеренията си за законови промени. Подчертавам намерения, т.е. тези закони не са минали още през обсъждане през националните парламенти, но ще трябва да бъдат обсъждани в регулаторния съвет. И там бизнеса, пак казвам, за мен това е логичното, защото това е заинтересованата страна, ще казва дали тези промени трябва да се правят или не трябва да се правят. Ще си дава мнението. Транснационалния бизнес. И за да завърша, мога да говоря от името на Солидарна България само. Ние смятаме, че глобализацията по принцип не е лошо нещо, тъй като има проблеми, които могат да се решат само единствено по този начин. Това са проблемите с бедността в Африка, това са екологичните проблеми, които не можем да ги заключим в рамките на една национална държава и те могат да се решават само и единствено с съдействието на целия свят. Проблем обаче при тези споразумения е, че те се водят на тъмно. Всички обикновени граждани ще загубят. И всички корпорации, които ще успеят да нагласят правилата според техния интерес, ще спечелят. Това, за което ние ще продължаваме да настояваме, документите да бъдат публикувани, българското правителство да има ясна позиция, след като направи анализ на това какви ще бъдат резултатите не само в икономиката, а и върху социалната сфера, и върху екологията, върху потребителите, върху всичките им качества.